И какво става, хора? Аз съм Пруто и днес ще играя с моя нов герой Кенджи. Да. Имаме Brawl Pass Плюс. Айде бе! Не! Защо не мога? Ще ми трябва тези монети. Ще ми трябва тези монети да се правя клуб. Като казахме за клуб, ето какво ще правим. Добре. Естествено, че няма избера гем, брат. Най-ужасното не ще избера, не. Аре, бе. Ела, не, бе. Защо така става, бе? И събих си супера за нищо. Този и такто паджаки си изхабих супера за нищо. Майко. Ей, я! Тук, той, каквото и да си. Бел тука. Бел. Как ме уби? Знам, че няма да стане нищо в този тъп живот. Така че не я покарваме Марко, защото той е на скапая Brawl Ball. Аз не искам Brawl Ball. Окей. Хей-я! Какво става, приятел? Какво става, едно про? Къде е този грей, бе? Ия! Аз за тебе мога да отбия без проблем. Малко си започва с 999 джел. Приятел, ти читваш тогава. Ти тогава читваш. И сами ела Кенджи. Не. Приятел на малко живот съм, не ме би. Приятел на малко живот съм, за това ти препоръчвам да не ме би, защото тогава ще стане много лошо за тебе. Добре. Без коментар. 10 куб. Дроп. Така. Уйдеме по спрея. Ще е малко. Това пили, ще е нов пили. Аз съм вече свикнал с саус. Аз съм свикнал с спрейовете. Ако някой не събира новите спрейове, какво правите? Вие добавили ли сте? Вие бавно развиващи ли сте? Това не го казвам за хората, които играят Brawl. Сега си взимат пиновете. Как за те, които не събират скапаните пинове? Приятел, ти сериозно ли? Гъс? Погледни се какъв си смешник. Ей! Loyalty and duty! Не си посмял. Ти ме наби много дебиш си, сега трябва да се крия тук. Приятел! Какви сте опасливи, аз ви знам. Какви сте опасни. Бей! Къш чупката!
Аз съм просто бога на боговете, да знаете. Не! Мене биете никога! Остана бе. Гледам там, където трябва да се снима и защо е толкова големо? Но приятел е така. Тук смотам. Тези две дуби са за... Не, защо второ място? Защо второ място, бе? Сега. И сега... Имаме наша при... Кой ти хла? Не знам, че ще игра с... Не знам, че ще игра с... 8-бит, ама се налага. Ама се налага за Brawl Pass плюсче. Налага се за Brawl Pass плюсче. И сега, ако може тебе да те убия, ще бъде много добре. Така. Дай тук. Дай тук. Охо! Точно! Късметът ми е в кърпа вързана. Късметът ми е в кърпа вързана. Той 8-бит според мен е танк. 8-бит няма как да е нещо различно от танк. Няма как 8-бит да е по-така от танк. Бил тук. Миналия път с хеджито на Showdown. Просто Showdown не може да си... Showdown просто не може да дойде при мене. Да ме хване в капания. Така, това да не го гледам, че ми бъдка в мозъка. Къде сте, бе? Ела? Не! Не, бе! Не! Не! Това вече е лош късмет. Това не е нормално. Не! Не, бе! Аз мраза, бе! Аз мраза, бе! Въпреки, че успях. Ама аз мраза, бе! Мраза стяпната бе! Това е най-галия герой. Просто. Извинявам се, че видеото е толкова дълго, ама така трябва да бъде. Чао и до следващия вторник. Ще има още едно видео на Brawl Stars. Чао!